Русия извърши поредната атака от въздуха срещу цели в Украйна. Най-много удари с дронове са нанесени срещу Одеса и едноименната област. Взети са на прицел съоръжения от енергийната инфраструктура. Киев съобщава за 5 жертви при атаките на врага през изминалото денонощие. Експлозии е имало в град Черноморск на Черно море и в Измаил на брега на Дунав. 4 управляеми бомби са ударили град Биополя в област Суми на север. Убита една жена. Губернаторът на Полтавска област съобщи, че при руска атака е загинал един човек, а 10 са били ранени, нанесени са щети на жилищни сгради.